Здравейте отново, точно 21 минути остава до 9 сутринта. Гледате Европа сутрин, сутрешния блок на телевизия Европа в неделя 21 октомври. Аз съм Диана Радева, можете да ни слушате на 105.6 Радио Европа новините сега. Както ви обещах преди новините, ще си говорим за идеята на работодателите, която отново се появи тази седмица, а именно настояват работодателските организации при майчинство да не се начислява платен годишен отпуск. Става въпрос за втората година от майчинството. Защо се появи тази идея и може ли да стане факт, ще обсъждаме в следващите минути. Представител на работодателите Жасмина Сара Иванова, която е експерт в Българската стопанска камера. Здравейте, браво, добре дошли. Представител на синдикатите, икономическия съветник в КТ Подкрепа Ваня Григорова. Добре дошли и на вас. И Роме Галабинов, икономист, за да чуем и какво би струвало на държавата, колко пари биха се спестили, може би. Добре дошли и на вас, господин Галабинов. Сега, госпожо Сара Иванова, защо пак вкарвате в публичното пространство тази идея? В този момент, в който като че ли се говори за бюджета, чуваме за вдигане на цените, създава се впечатление, че още една привилегия от малкото, които имаме в България, ще бъде отнета. Добро утро отново. Първо бих искала с няколко думи да дам обяснение за това какъв е смисъла на платения годишен отпуск. Смисъл на платения годишен отпуск е да се възстановят психическите и физическите сили на работника или на служителя при изпълнение на неговите трудови задължения, на задълженията, които така са в рамките на неговото трудово правоотношение. Когато говорим за отпуските за гледане на малко дете, както и за някои други целеви отпуски, защото в момента се говори само за отпуска за гледане на малко дете, но в съществуващия кодекс на труда в България има и други целеви отпуски. Добре, ако искате за отпуска на майките. Само да добавя, там също като творчески отпуск, подобни на него, също се натрупва и платен годишен отпуск. По този начин, това също е част от целия разговор. По този начин не се изпълнява смисълът на платения годишен отпуск, такъв какъвто е по разбирането на хората, които се занимават с трудово право и които са го установили и в теория, и в практика. И заради това отново, и то по повод на решението на съда в Люксембург, се започна този разговор да се преосмисли това допълнително натрупване на платен годишен отпуск, когато се използва отпуск, който е с друг тип предназначение. Госпожо Григорова, честно ли е, защото четох и такива коментари тази седмица, честно ли е да се натрупва годишен отпуск във втората година от майчеството, когато жената не работи на работното си място? Защото предполагам, че майките изобщо няма да са съгласни, че не работят страшно много в този период от живота си. Въпросът тук е, честно ли е да полагаме някакви грижи и усилия, за да може да излезнем от демографската криза? Ето това е въпрос. Никакви лингвистични и трудовоправни спорове нямат място тук. Защото не всички юристи са на същото мнение. Не е редно да представяме това, което казахме преди малко, като нещо, което е становище на специалистите. Не е така. Само да подчертая, че през първата година плащанията са от осигурителен фонд, в който работничките плащат през целия си живот. Те го ползват един път или два пъти в живота си, но плащат през целия си живот. През втората година отново не се плаща от работодателя. Единственият принос на работодателя е тази отпуска, която изплаща той за времето, в което жената е била в майчинство. Единствено това. Това е при положение, че те, за разлика от западните си колеги, не правят детски градини, които да облекчат майката да започне работа. Виждате, че искат отпадане на това тяхно задължение за отпуска. Нямайте съмнение, че следващото нещо, което ще поискате, да не могат майките да излизат в болнични, когато децата им са болни. Защото в крайна сметка, то това не е работника, нали? То това си е лично негова работа. И докато ние продължаваме да твърдим, че нещо, което се отнася до българското общество, не е работа на работодателите. То ги натоварва. Те не може ли да плащат? До тогава няма да излезнем от демографската криза, трябва да е ясно.
Не сте съгласна, така ли? Това ще добавя, че в никакъв случай не става въпрос за отнемане на каквито и да е права, не става въпрос за обезщетенията, не става въпрос за самия платен годишен отпуск, а въобще на никого не му е хрумвало за болничните, които са при заболяване на детето. По никакъв начин не става въпрос за тези неща. Единствено и само това, което казах, за натрупването на платен годишен отпуск. Господин Гълъбинов, сега, тъй като сега, ако беше спомена... така, както казва госпожа Григорова, толкова ли много се утежнява положението на бизнес от този един единствен месец, който се плаща от втората година? Вижте, значи, в ситуацията, в която се намираме в момента, демографията е наистина тежък проблем, тя определя и развитието на икономиката до голяма степен. Така че, ако нещо някъде се намалява, то трябва да се компенсира от някъде другаде. В този смисъл, ако тук се говори за този един месец или натрупаната отпуска в рамките на втората година вече, трябва да се помисли как ще бъде компенсирано по друг начин. Не може да останат добавките само 380 лева. Нали, те останаха такива и сега. Тоест трябва да се увеличат, очевидно. Страни в Европейския съюз, от които може да се учим, това са Франция, Швеция и Норвегия. Те имат най-добрата политика по отношение на майките. И, каква е тази политика? Политиката, ако, примерно във Франция имате 16 месеца платено майчинство, обаче, нали, т.е. то е по-късо, отколкото в България. Така, обаче, пък там имате ред други неща. Примерно на дете се плаща значително повече. Значи там добавката на едно дете стига до 1300 евро на дете, нали? А след третата година детето ходи на безплатна детска градина. Между първата и третата година се предоставят други социални, нали, придобивки, за да се насърчи отглеждането на деца. Освен това се допуска майките да работят на 4-часов работен ден. А, госпожо Сараиванова, наистина има някакво основание, може би, в публичното пространство за подобни съмнения, които казва и госпожа Григорова. Че сега казвате това, а после може да поискате и нещо друго в бизнеса. Защо не направите така, че да стимулирате? Наистина това са детските градини на работното място. Къде, как да дойдат по-рано на работа жените, при положение, че няма къде да си оставят децата? Първо, пак ще отбележа това, че в случая разговора, позицията е само в рамките на това натрупване. Не става въпрос за нищо повече. И това е разговор, който не възниква сега. Той е бил повдиган, обсъждан години наред. Това решение е един от поводите отново да стане разговора и сега може би е наистина момента да се направи един наистина съществен нов прочит на платения годишен отпуск и на другите отпуски. Пак казвам, това не важи само за отпуска за гледане на малко дете. Това е и за другите целеви отпуски, които са предвидени в нашето законодателство. След това в България има един от най-дългите като продължителност отпуски за гледане на малко дете и има един друг момент. Всички говорят за майките, но всъщност този отпуск, той може да бъде ползван както от бащата, така може да бъде прехвърлен и на баба, може да бъде прехвърлен и на дядо. Чували ли сте за подробна практика? Има, да, има случаи. Тоест в България... статистиката на... Но има случаи, в които се ползва и по този начин. Това дава само да ви кажа. Работодателя плаща какво толкова ви пречи? Има много въпроси, аз само това да добавя, че в тези възможности, които към момента се дават от законодателството ни, майката пък има възможност да се върне по-рано на пазара на труда и тук вече една от най-обсъжданите европейски политики за баланса личен, професионален живот също е по някакъв начин удовлетворена. Майката не е изолирана и не само тя може да гледа детето. Госпожо и да ползва Григорова. Този отпуск. Аз всичките тези неща ги знам, в смисъл не знам защо ги повтаряме. Ясно е, че става въпрос за отпуска, не става въпрос за това да им спрем заплатите въобще. Но това не е редно. Това просто не е редно. Защото представете си, първо да уточня, че решението на Европейския съд съвсем не ни задължава да приемеме някаква поправка. Това е така, беше пусната манипулация дори в рамките на Националния съвет за тристранно сътрудничество. Не е вярно. Решението на съда казва на една конкретна румънска гражданка, че да, работодателят има право и да не начислява отпуск, да не натрупва отпуск.
има право и да не го прави, означава, че може да го прави. А нашето законодателство е такова, че защитава майката в този случай. Да, нашето майчинство е най-дълго. Мисля, ако не се лъжа, дори в целия свят е най-дълго. Лошо ли е това? Не. Това позволява на жените, които искат да се грижат за децата си, които искат да ги възпитават, да го правят. Защото дете до 2 години е дете, което ходи на детска ясла. Дори не ходи на градина. В първите му, може би някои, които не са били майки, не могат да разберат, но когато детето тръгне на ясла, то първо не може да ходи цял ден, да стои там. Това дете трябва да се адаптира. То трябва да стои по няколко часа. Има деца, които трудно се адаптират дори с месеци. Това работодателя категорично не го интересува, но майката я интересува. И тя няма как да бъде пълноценен служител и работник, ако не е спокойна за детето си. Това те трябва да го разберат прекрасно. В смисъл, това не е толкова трудно за разбиране. И да, 380 лева не са много. Тези 380 лева трябваше да се увеличат. Те са далеч по-малко от минималната работна заплата, а подчертавам, че това е жена, която е работила и ще продължи да работи. Разнесено през годината този един месец, ако се смята към до 380 лева, тогава нека 380 лева да се увеличат на 410, примерно с 30 отгоре, за да се компенсира този един месец, примерно. Другото, което е, сега, не е нужно да се изпада в спорове между работодатели, синдикати, служители, работници. Аз тук не мога да видя къде е ролята на управлението на държавата, в крайна сметка да се вземе някакво решение. Да се вземе някакво такова отговорно управленско решение, защото ако ние сме наследили едни такива трудовоправни отношения, които още не сме ги съвсем променили някъде от 70-те години на миналия век, когато и работодателите, повечето, ако не и всичките, бяха държавни. Нали, тогава държавата, работодателите и служителите всъщност бяха в една система, която беше еднозначна, еднопосочна. Сега, когато се появиха различните, нали, вече нюанси на системата, всеки се опитва да разтовари максимално от себе си тежеста. Въпросът е, че в тази си роля тогава да влезе държавата и да я поеме най-голямата тежест държавата, вместо да остава да се спори по този начин. Заместник министър Русинова беше тук преди една-две седмици и тя каза, че има европейски програми, които стимулират майките да се върнат по-рано на работа. Така е. Може ли само една вметка? Когато казваме, че тежестта на работодателя трябва да се поеме от някой друг, трябва ясно да кажем, че този някой друг, това сме ние данъкоплатците. Няма нещо като държава, което пуска по една фуния пари от някъде, от небето. Това са нашите пари. Ако те не ги плащат, трябва да ги плащаме ние. Ето това е ясно. Ясно трябва да се каже. И когато говорим за позицията на правителството, Валери Симеонов вече се изказа. Той е естествения природен лобист на работодателите в правителството. Когато миналата година те започнаха да настояват и да натискат да отпадне процент прослужено време, той беше първият, който застана за тях. Когато те поискаха внос на работници, той беше първият, който застана за тях и прокара промените през Народното събрание, за да не мине през Тристранния съвет, на който той е председател. Сега, когато те говорят за отпадане на майчинството, на отпуска за майчинство, на трупването, той беше първият, който каза да. Не случайно казвам, че той е природният, естествен лобист на работодателите. Имат ли основания тези твърдения, госпожо Сариванова? Не, аз по съществото на темата бих искала да добавя нещо. Не, кажете за това, което казва госпожа Григорова. По същината на темата, защото това е важното. Важното е да успокоим хората, че не се иска. Ще кажа за това дали има някакво основание някой да се притеснява за отнемане на права. Не, няма. Отнемане на права на хората няма да има. Също така ще отбележа едно нещо, което е важно да се знае. Чрез механизма на колективното трудово договаряне също биха могли работодатели със съответните работници и служители да договарят всякакви неща, които включително да облекчават майките. Например, има модерни компании,
компании в момента, които вече правят детски кътове. Това е добрата практика. Ние трябва да гледаме в тази посока. Където има детски кътове за децата, където има други придобивки. Така че трябва да се използват всички тези възможности и при едно добро желание между двете страни. В общия случай, когато двама човека, две страни искат да се чуят, те се тук чуват. Тук разчитаме на добрите намерения, така, на добрите практики, но за съжаление не всички работодатели са такива, не всички работници са перфектни, това го знаем, разбира се. Аз мисля, че този разговор е като част от дискусията, която трябва да се състои така или иначе за реформа на пазара на труда и тя засяга включително и това нещо. От дълго време, тук се говори, има компании, които предоставят възможност на майките да работят от къщи, примерно Home Office. Те са високотехнологичните компании, които са по офисите. Ако сега има индустриално производство, разбира се, това е невъзможно откъщи. Нали разбирате, че този разговор говорим на фона на една статистика, която и тази седмица излезе наново за демографската пустиня, в която ще се превърне в България, за това колко е ниска раждаемостта у нас, за това колко, как ще се затрием като нация буквално и грубо. И всичко това звучи доста притеснително. Точно заради това трябва да се изчистят нещата, да се каже къде е корена на предложенията, че понякога съществуват неща, които години наред, аз само едно още нещо ще вметна. По българското законодателство няма разграничаване на майчинския отпуск от родителския отпуск. Така? Би могло първо да се мисли, нали тук вече и като експерт, като юрист говоря, би могло да се осмисли дали не трябва да се уточни от кой момент започва родителският отпуск. Първите 6 месеца след раждането на детето, самата аз съм майка, така, ползвала съм, искам да кажа, че и от личен опит говоря. Тези 6 месеца те не могат да се прехвърлят на никой друг. Това е майчински отпуск. Това е, да го наречем майчински, няма да... Добре, да не искам да кажа, че... Не, напротив, термини. Те са важни. Те са важни, за да се разбере, защото едно е да говорим общо, да смесваме и други теми. Въпросът е да се уредят нещата по възможно най-добрия начин и за двете страни. И за работодатели, и за майки, и за родители. Защото тук говорим за родители като цяло, не само за майки. И оттам започнах, че тези 6 месеца те не могат да бъдат прехвърлени. Оттам нататък, когато вече този отпуск може да бъде ползван от баща, от баба, от дядо, тук вече можем да говорим за родителски отпуск. Нещо, за което се говори в другите законодателства. Разбрах ви. Тъй като имаме много малко време до финала, ви моля наистина и тримата да кажете своето мнение за финал. По повод това, което загатнахте госпожо Григорова, за вице-премиера Валери Симеонов и неговото изказване. Преди малко имаше представител на ГЕРБ. Той каза, че те не биха говорили по този начин, но това са вътрешни работи на патриотите. Утре има голям протест. Националната мрежа за децата също оттегли доверието си от правителството, докато Валери Симеонов е вице-премиер в него. Как ще се развие този казус и ще се решат ли проблемите на хората с увреждания? Госпожо Сараиванова. За хората с увреждания, ние сме, за закона за хората с увреждания, ние сме изказали нашето становище, имаме своите безпокойства. Това пак е свързано с по-широка тема, с това, че ние сме за радикална промяна на системата за медицинската експертиза, нещо, което не се случи. Което се обещава от години да бъде направено. Да, ние сме също за това, че има други начини за насърчаване. Специалните предприятия, които са само за хора за с увреждания. Аз не съм слушала и не съм гледала, точно защото имам малко дете и в личния си свободен ден съм предпочела някакви други неща. Аз мисля, че каузата на майките е абсолютно справедлива и я подкрепям. И тук трябва да се окаже съдействие, а не някаква такава критика или оценки от този сорт. Не ги одобрявам и в този смисъл мисля, че Социалното министерство бележи напредък по въпроса и омбудсмана също беше с активна позиция, така че по-скоро трябва да гледаме техните действия, отколкото, пак казвам, някакви странични критики. Но тук искам само още нещо да допълня за предишния разговор за майките и майчеството, за пазара на труда. Крайно време е да въведем минимална почасова ставка за заплащане. Тя е по-справедлива. Има и тая минимална почасова ставка, хора спрете. И тя е по-справедлива. Върху нея да се изчислява вече минимална месечна работна заплата и всичките други неща, за да е по-справедлива. Добре, по тази тема ще ви поканим допълнително. Госпожо Григорова, финал от вас. Когато някой не иска да каже нещо конкретно, той говори за генерални реформи и промени.
има конкретни неща, които трябва да се кажат и да станат ясно по отношение на хората с увреждани. Това, което ще получат, е нищо. И то благодарение на целият този натиск от страна на Майя Манолова, която просто работеше за собствения си пиар. Тя настоява този закон да се приеме. Това, което ще получат от закона, е тази финансова подкрепа, която заменя интеграционните добавки. Наистина тя се увеличава и това е единственото, което ще получат. Нито ще получат достъпна среда, защото такива предпоставки в закона не са дадени. Нито ще имат възможност наистина да си купуват медицински съоръжения и приспособления, защото за тях има таван на целевите помощи, но за доставчиците няма таван на цените. Редица такива неща. Квотите категорично не са задължителни, защото им оставят възможност за едни алтернативни мерки, които да прилагат вместо квотите. И така, наистина хората с увреждания, но всички хора с увреждания имат право и трябва да настояват да бъдат уважавани, както обаче всички останали български граждани. Защото господин Валери Симеонов наистина започна с неприемливи изказвания от момента, в който влезе в правителството към всички уязвими групи хора. И само да се върна на майка с една реплика. Да, това... Този тип предложение е не само антисоциално, то е антинационално. Благодаря ви много, Ваня Григорова, Жасмина Сараиванова, Румен Галабинов. Продължаваме с новините и Камелия Стоянова сега.